Добър ден и заповядайте в моята стая. Това е моя коридор, където живея. Това е стаята на моето общежитие. Заповядайте, влезте. Това е моя дом от повече от 12 месеца. Това е леглото, на което спа. Това е стола, на който седа. Това съм аз. А тук имаме две красиви пиленца. Синия се казва Синчо, а жълтия се казва Джамайко. Те летат, даже след малко може да ви демонстрират. Имат си специално дърво, клонче, на което хвъркат или се качват горе на стената. Но много харесват да летат. Имам страхотна дъска. Това е дъска, на която си пиша плановете, каквото и да имам да напиша, си го пиша тук. Ето тук мога да ви напиша едно добре дошли. Дошли. На български. Аз съм отвикнал да пиша на български. Тук имам още една дъска, където ми е разписанието от понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота и неделя. Тук имам една снимка на една готина мацка. Това момиче е живяло в моята стая преди много време. Дошла е тук 2003 година. Сигурно е учила 5-6 години и си е заминала. Наскоро ги намерихме тези снимки в кухнята и аз взех човека, който е бил преди мене в това жилище. Имам завеси. Всичко това, което виждате, имам много красиви завеси с страхотна гледка през прозореца. В момента е малко тъмничко, за да се види. There is a reflection from the window. You can't see nothing else. Yes. Гледката е много приятна, спокойна. Слънцето е от другата страна, така че не ме безпокои. Мисля, че това е за сега. Сега ще ви изпратя да си ходите. Всичките тези неща съм ги придобил абсолютно безплатно от улицата. Изхвърлени. И така, довиждане. Чао! Чао! Ще се видим в България.